Значи, ако видите пиленце, сова, гарга, гълъб, щъркел, пеликан или нещо друго ранено като пиленце, трябва да се обърнете към Зелени Балкани. А сега Зелени Балкани са ни довели на Атанасовското езеро и ще ни разведат на още спотове, където може да гледаме пилета. Аз така им казвам, пилета, не професионално. Хората си ги наричат професионално. Обаче, гледайте, сега гледаме розови фламинго. Аз дойдох да гледам пиленца, ама и лекция слушахме за пиленцата. Ето по тази голяма книга за Атанасовското езеро. Разказаха ни всичко за пиленцата. Ако искате да разберете повече, влезте на сайта на Зелени Балкани и там ще научите всичко. Кой обаче най-много ми хареса? Признайте. Значи, Атанасовското езеро има много луга, аз не мога да казвам луга, но лугата е вода с висока концентрация на сол, в която хората могат да плуват без да потъват хора. Дори и аз, ако си легна, мога да не потъвам.